Благодаря. Има разлика. Голяма. При клиентката имаме 2 асиметрични вежди с избледнял стар микроблейдинг. Извършихме корекция на няколко нива, изсветляване на стария пигмент и повдигане в чупката и опашките за лифтинг. Неутрализирахме нежелания стар цвят и изградихме косъмчета с машина. Тук виждаме вече оздравелите вежди преди ретуш. Корекцията е задържала повече от отлично, като всеки косъм е на мястото си. Лекото избледняване на пигмента оформяме за по-малко от час на ретуша и веждите са завършени. Повтаряме изсветляването в опашките за повече лифтинг и затвърждаване на добрия резултат. Ето и отзивите след основната процедура. Как ти се струва? И гримирана. Аз не мога да повярвам, че гледам себе си. Старата форма качваше години, правеше лицето тъжно и уморено. А новият стайлинг на веждите върна свежестта, красотата и изразителността на чертите на клиентката. Така завършихме процедурата и веждите са готови за следващия. И на финал, клиентката преди и разликата след ретуш. Приложихме комбинирани козметични терапии и анти-ейдж, което дава огромната разлика в свежестта на кожата.